За домакините, след отлично подаване на Желев, за Гоцевски не остане нищо друго, освен да прави резултата 3 на 0. Thank you.
Отборът на Синеград е направен на първа смена. Играта напусна номер 8 Христо Зотев. На него место с номер 12 Йордан Лозанов. Първа смена за отбора на гости, играта да пусне номер 8 Стоян Стефанов, на него место с номер 24 Цветан Иванов. Спикай!
Георги Камелов направи втора смена в отбора на домакините. В играч наблюдаваме с номер 5 Георги Божинов на мястото на Кирчо Крумов. Кирчо Крумов, голмайстор за първи гол. Thank you.
Ще доиграят среща с 10 човека. Червен картон беше показан на Сава Славов. Той трябва да снимам за треньора. За футболния клуб, не за мен. Атанас Кръсев, на него източна добавка Димитър Димитров. Thank you.
Алло, да, моля. Забирай! Да? На един стадион съм. Много хора. Знам защо въпрос, който не мога да говоря. Thank you.
Алло, да, моля. Понеделник. Thank you.
Пирин, Лудогорец, 1-0. Пирин, Лудогорец, мачкай! Резултата за домакините, резултата 2-4-0. Свиленград 4-1-0. Голмайстор Анастас Попов. Среща в Лондон, тот на Арсенал 2-2. Нека още веднъж да напомним, че утре от 15 часа тук на същия стадион ще се играе приятелската среща ветерани между отборите на Люля Бургас, Турция и Свиленград. Утре от 15 часа. Заповядайте. Според твоето време, колко има още? 5-6 минути. Колко в принцип е почивката? 15 е почивката, не?
Обаче, една това не мога му се нарадвам. Така снима човек. Няма трепет, няма нищо. Със стабилизатор вътре, с два стабилизатора. Гормайстор за домакините Анастас Попов е резултатът вече е Свиленград 5, Северна Дума. Ну,
Хърсев! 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 Каш мое! Ще вкарат пирен гол. Пет мача, един гол в Ромата общо. Не, единица е 14 или 15. Не, по принципа който? Да използваме антракта да кажем, че другия следващ домакински матч, 19 март от 15 часа, тук на същия стадион, гол ще бъде Ураган Бояджик, 19 март от 15 часа. Отбора има нужда от нашата подкрепа. И още веднъж да ви благодаря, че сте истински привърженици на Свиленград. Защото с днешния мразови ден, всеки от вас може да остане пред телевизора да наблюдава Левски, било Арсенал. Резултатът е 6-0. Свиленград 6-0. Следващия домакински матч още